Огромна чест и още по-огромна радост е за мен, удоволствие, както за мен, всъщност така и за всички мои колеги и приятели, които видяхте тук на сцената и които все още са тук на сцената. Благодарим ви за тази покана, за този шанс да бъдем тук, заедно. Надявам се, че този концерт ви харесва и ще остави една топла частица във вашето сърце. Също така се надявам, че сте добре запознати с следващата песен, която ще чуете. И ви приканвам съвсем искрено, ако знаете тази песничка, пейте с мен. Не се стеснявайте, дайте си цялата сърце и душа. Нека да пеем заедно. Това е моят пианист и приятел Георги Стрезов.
приятел Жор сме подготвили още една песничка, която може би вие не знаете, обаче аз ще ви обясня за какво става дума. Естествено става дума за любов. Ами за какво друго да става дума? То просто друго не се живее, нали така? За любов, всъщност за това, че никога няма да има друг като теб, че ти си най-милото, най-доброто същество за мен. Аз може да срещна друг човек след това, да целувам други устни, но винаги ще ми липсват твоите и винаги ще си мисля за теб. Песента се казва There will never be another you.